Здравейте, приятели! Аз съм Вол Петров и днес ще разгледаме трансформацията на човека с най-големи крака от натурално трениращите в YouTube момчета. Нямам търпение да започнем. Също така искам да ви покажа, че съм се подстригал, обръзнал съм се и съм се привел в нормален вид, защото ми писна да ходя с този бурен на главата. Но за съжаление през празниците фризьорските салони не работеха, но вече минаха празниците и аз съм като нов човек. Но нека се съсредоточим към по-важното, а именно трансформацията на Lex Little. Първите снимки, които виждате на екраните си, са от неговото детство. Тук той е на около 13-14 годишна възраст и виждаме, че е доста слабичък, обаче всяко едно мускулче по неговото тяло се вижда отлично, което значи, че той има много добра генетика за това да бъде изчистен. Ето сега се мятаме в първите месеци от неговите тренировки. Виждате, че тук е гейнал малко мускулна маса, успява да покачи според мене 2-3 кг мускул. Виждате и гърба има огромна трансформация на ето тези снимки. Сравнете го с преди и вижте сега колко по-добре е неговият гръб всъщност. Лошото е, че е изгорял само по ръцете. Гърбът му е абсолютно бял, а нашия ръцете му са много тъмни. Виждате, тук сега ще разгледаме и снимки на неговите крака. Те още от рано са си били добре развити. Аз честно казано бих предположил, че тези крака са тренирани поне 2-3 години. Обаче той пича си има ген за крака. Не случайно това е най-силната му мускулна група и още от рано си личи, че тя ще върви най-много. Вече преминаваме към снимки, на които се вижда как той се е разширил доста в горната част на тялото. Вижда се, че раменете стоят доста по-широко от талията, което също е добра предпоставка за добър ген. Така че тук вече имаме към една година от тренировките и си личат доста неговите резултати. Пресата му също е на доста добро ниво и вената на бицепса е почнала да се показва доста добре. Също така и рамото се вижда, че е станало бая солидно. И следващите снимки, които са около от година и половина откакто тренира Lex Little, са мега скандални. Тук се вижда вече колко е изчистен всъщност той, как всяко едно мускулче по неговото тяло казва: аз съм тук, за да се покажа. И се вижда, че Lex Little е бая генетично надарен. Виждате, следващите снимки става все по-вау и по-вау. Краката му са се оголемили, пресата му изглежда много добре. Като цяло V-shape-а му е отличен на Lex Little. Просто уникален V-shape. Другото нещо, което е постигнал тук вече е бута 100 кг лежанка за няколко повторения, което е бая солидно. Тук може да видим и една от по-слабите му пози, а именно Front Double Biceps, където се личи, че неговите ръце са една от по-слабите му мускулни групи. Както виждате, бицепса му не е особено силен. Но пък за сметка на това раменете му пръскат и отдавна не сме гледали снимки на гърба, затова вижте каква пръсканица е неговия гръб в момента. Гърба му просто е адски развит и с тази тънка талия се създава много, много, много добър Dorito back и просто физиката му започва на втората година към третата година да става абсолютна пръсканица. Ето тук сега ще го видим и отпред, виждате, той не качва мазнини, постоянно седи чист и единственото, което се случва, е да става по-огромен. Той с всеки изминал момент става по-огромен и по-огромен и по-огромен, което е
нещото, което всички търсим от фитнеса, обаче за съжаление много малко хора са надарени с толкова хубава генетика като Лекс Литъл. Тук може да видим и краката му, той вече е почнал да ги бръсне. Между другото, един съвет към вас, ако искате вашите крака да изглеждат много по-добре, то почнете да ги бръснете. На мен лично не ми се занимава, затова не го правя, но Лекс Литъл го прави и по този начин впечатлява доста хора. Ето още малко снимки, да видите как изглежда Лекс Литъл отпред. Просто това според мен е един от най-добре изглеждащите натурални атлети. И всъщност сега някои от вас ще питат как знам, че той е натурален. Ами всъщност той се е явявал на powerlifting competition-и, където е бил drug тестван, т.е. неговата кръв е била изследвана за това дали той употребява някакви субстанции. И Грег Дюсет, който е един специалист в разобличаването на това дали някой е натурален или не, също потвърди, че Лекс Литъл най-вероятно е натурален. Разбира се, аз не съм самия Лекс Литъл, за да знам на 100% дали е натурален, но аз самия вярвам и казвам на вас, че според мен той е натурален. Завършваме това видео с негови снимки на 18 годишна възраст, където рамото му вече става голямо колкото главата му, гърба му също става огромен, виждате, еректорите също са доста почнали да излизат. Фронт дъбъл байцепс само пак не е особено добър, но това си е негова слаба поза, а за краката няма да коментираме, те просто си растат и растат и растат. И между другото, вените по краката му също са уникални, което също създава илюзия за това, че той има още по-големи бедра. Хора, надявам се това видео за Лекс Литъл да ви е харесало. Ако е така, моля оставете му по един лайк. Не забравяйте, че аз предлагам безплатни тренировъчни програми. Това, което трябва да направите, е да отидете в моя Instagram профил и да ми напишете броя на дните, в които можете да тренирате, и по този начин аз ще съобразя най-добрия сплит за вас. Надявам се видеото да ви е харесало. Чао!